and gentlemen, the award ceremony for seniors all around is starting. Наградите ще бъдат връчени от госпожица Християна Тодорова, главен съдия на турнира. The awards will be presented by Miss Християна Тодорова, head judge of the tournament. Нека приветстваме гимнастичките. Let us welcome the gymnasts. Международният турнир по художествена гимнастика продължава с церемонията по награждаването на многобоя при жените. На 8-о място се класира Адриана Тимкова от Чехия. 8th place for Adriana Timkova representing Czech Republic. На 7-о място се класира Анна Морикова от Латвия. 7th place for Anna Morikova representing две български националки, застанали на местата, които може би ви подсказват какви медали ще спечелят те. Но какво ли е класирането, ще разберем след броени Да не казваме секунди. така ли? Да кажем. Вили, нека да кажем. Първо място и злато в многобоя при жените печели Татяна Воложанина, България. Златната Татяна Воложанина. Третото място е за Лъчезара Пекова. Бронзовата Лъчезара Пекова. Бронзов медал за това младо момиче. Очакваме те да бъдат официално обявени И наградени. На второ място Арина Романова от Русия. In second place, Арина Романова representing Russia. Арина Романова от Русия Печели сребърния медал в многобоя при жените. и да затаим дъх, да чуем диктора. Дами и господа, първо място в многобоя за Татяна Воложанина от България. First Татяна place Воложанина. seniors all around. Татяна Воложанина Поздравления на representing Татяна България. Воложанина. Истински герой и борец е това момиче. И основната причина за това е не само, че спечели златен медал, а че го направи докато е болна. Представете си, ако не беше, какво състезание щеше да направи. Състезателките ще получат своите медали и грамоти от главния съдия на състезанието Християна Тодорова. И Хриси Тодорова може да бъде наградена с медал за своята работа, която върши тук като главен съдия на международния турнир София Къп. Татяна Воложанина, усмивката най-после видяхме на това лице, на това момиче, родено на 28 януари 2003 година в Иркутск, Русия. Пътя и спортния преминава през Русия, през Пловдив, Тракия Елит. Днес състезателка на Левски Илияна. И сега с гордост да чуем българския химн. Дами и господа, моля станете за националния химн на Република България. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Bulgaria. Заслужава и момичето на третото място на тази стълбичка, другата българка, заслужила отличие Лъчезара Пекова, състезателка на Левски, тренирана от големия легендарен треньор Нешка Робева. С това днешния